Първо, за мен е огромно удоволствие да съм тук. От една страна заради това, че моят академичен път започна отново в Българския университет. От тук започна и историята, която смятам да ви разкажа днес. Тя започва през 2011 с Арабската пролет. Като студент по политически науки и бъдещ политолог, разбира се, с огромно внимание следях това, което се случва в Северна Африка и Близкият изток, но най-вече в Сирия. И това, което прецених тогава, че за да разбера сирийският конфликт, би било най-добре да отида там и да проверя какво се случва на място. Месеци усилена работа, много помощ от моите преподаватели и пътуването се реализира. Но смея да кажа, че нищо не може да подготви човек за което предстои нататък. Минах границата незаконно, като от другата страна ме посрещнаха две млади местни момчета. Целта ми беше да стигна град Алепо, икономическата столица на страната, където по това време се водиха едни от най-ожесточените сражения 2013 година. За съжаление, аз и моите нови арабски приятели не говорихме един и същи език. Затова малко се притесних, когато минахме ето тази табела, сочеща, че Алепо е наляво, а ние просто продължихме напред. И малко по-късно стигнахме до едно малко село. След това пеша стигнахме и до гробището на селото. Може да си представите вече какви мисли започнаха да минават през главата ми. Започнах да се прощавам с всичко и всеки на ум. В този момент едно от двете момчета се приближи до един от надгробните камъни, само го посочи и каза на английски език: "Това е сестра ми." Малко по-късно разбрах и цялата история. И често казвам, направо ме хвана малко срам, но първото нещо, което осъзнах тогава, беше, че съм се забъркал в нещо, което въобще не съм си давал сметка какво е. Второто нещо беше, че аз всъщност ще бъда там за една седмица, може би 10 дни, но тези хора прекарват живота си в тези условия. Постоянни бомбардировки, денонощно чувате само звук от експлозии и от стрелба. Когато се чуе приближаващ самолет, улиците се опразват. След това хората малко по малко започват да излизат обратно. Снайперисти из целия град, най-вече около фронтовите линии. Няма значение дали наоколо има деца. Единственото, което може да ви предпази, е да се движите бързо и да разчитате на чершафите, които са опънати, за да ви прикриват. И едно от най-страшните неща, особено за чуждестранните журналисти, отвличанията. Няколко месеца, всъщност един или два месеца преди моето първо посещение в Сирия, беше отвлечен журналиста на Boston Globe, Джеймс Фоули, който малко по-късно пък през 2014 година беше обезглавен от Ислямска държава. И то публично в интернет. Подобен тип пътувания кара човек да се замисли за някои прости неща, като къде е тънката граница между доброто и злото, например. При същото това пътуване имах възможността да се срещна с една бунтовническа група, която се нарича Гора Баошам. И честно казвам, първите ми впечатления бяха страхотни. Изключително гостоприемни хора, всеки от тях с своята житейска история, с своята обикновена професия преди войната, кой е бил шофьор, кой е бил готвач. Взели оръжието, борят се за по-добър живот, както те го разбират, постоянно говорят за революция. Тъй като имам навика, когато се върна от подобно пътуване, да продължа да съм в контакт с хората, с които съм се запознал, така се случи при тази среща. Малко по-късно тази група, която беше създадена за да защитава общността, стана част от Ислямска държава. Нещо подобно се случи и в Украина, между другото. Подобен въпрос по-скоро си зададах през 2015 година, когато с колегата ми Георги Кожухаров успяхме да посетим и двете страни на фронтовата линия. И страната от Киев, така наречената украинска страна, и страната на проруските сепаратисти в източната част на държавата.
за пореден път се замислих кой е прав и кой е крив. Дали проруските сепаратисти, които се опитват да отнемат част на една суверенна държава, или пък правителството в Киев, което заедно с олигарсите се възползва като от крайно десни радикали футболни агитки, като им дава пари и оръжие. С какво са виновни обикновените хора и какво е тяхното място в този конфликт? Примерно пенсионерите, които останаха без пенсии, защото централната власт в Киев просто спря да ги изплаща. Или пък как бихте се почувствали, ако фронтовата линия започне да се придвижва към вашият квартал или дори към вашата къща, ще изоставите ли целия си живот до сега, ще изоставите ли дома си? Войната има правила, за жалост изключително рядко се спазват. При едно пътуване в Ирак отново мислих за тънката разлика, кой е добър и кой е лош, кой е герой и кой е злодей. Тогава проследявах работата на кюрдската армия, пешмерга, в северен Ирак, иракски Кюрдистан, точно когато Ислямска държава беше завладяла по-голямата част от региона. Бяха завладяли Мусул, един от най-големите градове в страната, и бяха стигнали на 30 км от столицата на иракски Кюрдистан, Ербил. Но пътувайки към едната от фронтовите линии, ми стана интересно защо повечето от арабските села по пътя са празни. И зададах въпроса на хората, с които пътувах, но така и не получих отговор. Разбирам, че те се бият за едно по-добро бъдеще, за своите родители, те се бият за своите семейства. Те се надяват всичко да се оправи, и наистина искат едно по-добро бъдеще за своите деца. И тук може би една от тънките граници е една основна разлика, че може би пък за всеки човек по-доброто бъдеще всъщност има различно значение. Представете си, за някой по-доброто бъдеще би било може би да живее както е живял през 7 век. Друг пък може да мечтае да живее в 22 век. Може би за всеки е различно. Но войната води със себе си много парадокси. При първото си пътуване отново в Сирия, станах свидетел на една изключителна гледка, снайперист, който по едно време започна да говори с снайпериста от среща. Те от месеци се дебнат да се застрелят един друг. Впоследствие се оказа, че през цяло това време те вече са започнали да изграждат дори приятелски отношения. Прекарват цялото си време там. Друг парадокс е силата на човешкия дух. Хора, които продължават да живеят близо до фронтови линии и намират достатъчно сила да могат да свирят, да пеят, да се забавляват. Деца, които помагат на родителите си в ежедневната им работа. Или пък бунтовници, пушещи хашиш в края на деня, за да забравят това, което се е случило. Хора, споделящи дори последния си залък с вас, защото вие сте последната им надежда, тяхните истории да бъдат чути. Или пък хора, взели едно от големите решения в живота си, въпреки несигурната обстановка, в която живеят. Често с колегата ми Кожухаров, за който вече споменах, си говорим за така нареченото от нас изгубено поколение. Деца, които попадат по средата на бойни действия и дори участват в тях. Деца, които са принудени месеци наред да живеят под земята, 21 век Европа. Деца, които стават свидетели на гледки, на които дори възрастните не би трябвало да стават свидетели. Деца, които всекидневно, отивайки на училище, репетират какво да правят по време на бомбардировка. Или пък чието родители са починали и са принудени да продават гориво за стотинки по средата на сирийската пустиня. Или пък тези, които днес между другото е Световния ден на беженеца, тези, които живеят в многохилядни палаткови лагери, без абсолютно никакви санитарни условия и медицинска помощ. Често казвам, аз смятам, че това до някъде е наша отговорност.
И тук идва, може би, най-трудната част за мен, защото занимавайки се няколко години с тези неща, живота ми се промени и с живота ми сами аз се промених. Докато, например, вие влезете във Фейсбук и попаднете на снимки на ваши приятели, които се забавляват, аз бях стигнал един момент в живота си, когато влизайки там, виждах само усъкътени тела и убити хора. Сутрин повечето хора пият едно кафе, качват се в колата, пускат си музика и отиват на работа. Аз започвах деня си с информация за последните атентати. При едно пътуване към Либия, преди известно време, се наложи да имаме престой в Тунис, докато чакаме да оправим необходими документи. И получихме съобщение от българското контраразузнаване, че либиецът, с който пътуваме, ни готви отвличане. Тогава вече се замислих много какво правя и защо го правя. И си се прибрах в София и реших, че имам нужда от малко почивка. Обаче явно нещо се беше случило, тъй като това беше момент, в който спрях да изпитвам щастие. Повече единственото, което можех да изпитвам, беше тревога, мъка. Не виждах смисъл в нищо, което правих преди това. Не виждах смисъл в нищо в живота си. И малко по малко спрях да говоря с хората, спрях да излизам от вкъщи, по едно време даже спрях да се къпя, спрях да ставам от леглото и това продължи една година. Оказа се, че съм се разболял. Имах депресия. Това значи, че в моя случай серотонина в мозъка ми, който е невротрансмитър, не се усвоява по достатъчно добър начин. Една проста на пръв поглед молекула, но ми коства една година от живота. Малко по малко започнах да се възстановявам с помощта на семейството ми и хората, които бяха останали до мен. Започнах да търся нови хобита, дори нова работа, друг начин да прекарвам времето си. И нещата започнаха да се получават, започнах да се възстановявам. Колегата ми, с който вече за трети път го споменавам, Кожухаров, обаче ми даде, аз бях загубил въобще смисъл в нещата, които бях правил до този момент. Нищо не се променя, никой не обръща внимание, всичко си върви по-старому. Но той ме накара отново да се замисля за това, което правим заедно и всъщност колко голям смисъл има в него. Затова и в края на миналата година решихме за пореден път да се върнем в Сирия, точно след като град Рака, бившата столица на Ислямска държава, беше освободена и да направим един проект, който се казва Дневниците на Роджава. Това е региона в Северна Сирия, предимно кюрдско население, който да разкаже няколко истории от там. Thank you.
Благодаря ви.